Случвало ли ти се да кажеш да, когато всъщност си искала да кажеш не? Да се съгласиш с нещо, а после цял ден да го превърташ в главата си и да си мислиш: защо пак не казах какво искам? А случвало ли ти се някой да каже или да направи нещо, което не ти е приятно, но вместо да го кажеш, да си замълчиш? На мен ми се е случвало. И не защото нямам мнение, а защото не исках да стане конфликт. Не исках другия да се обиди, не исках да изглеждам неблагодарна или прекалено чувствителна. И понякога правим още нещо. Накрая събираме смелост да кажем какво искаме и след това започваме да се обясняваме. И обясняваме, докато собствената ни граница вече звучи като молба за разрешение. Ако разпознаваш себе си, поне в една от тези ситуации, остани с мен до края. Защото днес няма просто да си говорим за това как се казва не. Днес ще говорим за нещо много по-важно. Как да останеш вярна на себе си, без да се налага да воюваш с другите. И как да поставяш лични граници с уважение, но и с увереност. Без излишна агресия, без безкрайни обяснения и най-вече без после да прекарваш 2 часа в чудене дали не си постъпила лошо. Иска ми се да останеш до края на това видео, защото ще ти дам няколко конкретни начина, по които можеш да поставиш граница в реален разговор. Но преди това да разберем нещо много по-важно, а именно защо понякога ни е толкова трудно да поставим граница. Защото можеш да научиш 10 готови изречения за поставянето на граници. Но ако отвътре все още вярваш, че разочароваш някого, правиш нещо лошо, в момента в който се изправиш пред този човек, всички заучени изречения изчезват. И пак казваш: добре, няма проблем, както искаш, а проблем всъщност има. Ако за първи път си тук, добре дошла в Дежавю. Създадох това пространство около една моя идея, в която вярвам, че понякога не ни трябва още един човек, който да ни каже как да живеем. Трябва ни момент, в който да си припомним онова, което някъде по пътя сме спрели да чуваме в себе си. Затова и тук говорим за увереност, за лична сила, за отношенията с себе си и другите, за духовния свят, за символиката на минералите, за всички онези малки избори, от които всъщност се изгражда животът ни. И днешното припомняне е, че уважението към другите не трябва да изисква неуважение към себе си. Границата не е опит да контролираш другия. Тук според мен започва голямото объркване. Понякога казваме: поставих му граница, а той пак го направи. Но границата не е: ти нямаш право да правиш това. Това е опит да контролираш поведението на друг човек. Границата е: ти правиш нещо, което не ме кара да се чувствам добре. Престани. И разликата е огромна. Защото не можеш да накараш някого да говори с уважение, но можеш да решиш, че няма да продължаваш разговор, в който към теб се говори по този начин или с обиди. Не можеш да принудиш някого да уважава времето ти, но можеш да решиш какво ще правиш, когато системно не го уважава. Не можеш да определиш как някой ще се отнася с теб, но можеш да определиш дали ще толерираш това отношение. Това вече е граница. И за мен това беше важно осъзнаване, защото границата не е инструмент, с който да управляваш другите. Тя е решение за собственото ти поведение и пространство. Но защо толкова често премълчаваме? Мисля, че много от нас са научили едно доста странно уравнение, още от малки. Добрият човек е равно на удобния човек или на послушното дете. Ако си разбираща, ще направиш компромис. Ако обичаш, ще отстъпиш. Мама винаги ми казваше така: хайде, Пами, ти си по-голямата, нали си по-умна, отстъпи. Или пък, ако си осъзната, няма да правиш проблем от всичко. И всяко от тези изречения може да бъде вярно в определена ситуация. Проблемът започва, когато компромисът идва винаги от една и съща страна. Когато постоянно разбираш всички останали, но никой
не трябва да разбира теб. Когато няма значение, започне да означава има значение за мен, но не знам как да го кажа. Тогава вече не говорим за доброта. Говорим за постепенно отказване от собственото ти място. Но каква е цената на това да не кажеш нищо? И тук има нещо, което дълго време не разбирах. Мислех, че когато премълча, запазвам отношенията. Че предотвратявам конфликта, че съм по-разумната. Само, че премълчаното рядко изчезва. То просто сменя формата си. Започваш да се дразниш, отдалечаваш се, ставаш по-студена. Другият те пита, какво ти има? А ти отговаряш, нищо. А има нещо. Просто това нищо е събрано от много малки неща, за които не си говорила на време. И в един момент можеш да избухнеш за нещо съвсем дребно. Не защото лъжицата в мивката е огромен проблем, а защото лъжицата е дошла след 20 други неща. И човекът срещу теб вижда само проблемът с лъжицата, а ти носиш всичките 20 други неща. Затова една от най-здравословните промени, които можеш да направиш, е да започнеш да казваш малките неща, преди да се превърнат в големи. Разбрах, че чувството за вина не винаги означава, че правиш нещо грешно. Това е може би най-важната част от днешното видео, защото много хора очакват следното. Когато се науча да поставям лични граници, вече няма да почувствам вина, няма да се чувствам виновна. Но това не е задължително, защото понякога се чувстваш виновна. Особено в началото. Но това чувство само по себе си не доказва, че решението ти е грешно. Понякога правиш нещо, което не си свикнала да правиш. Представи си, че години наред винаги си била човекът, който казва: разбира се, ще го направя, няма проблем, ще се оправя. И изведнъж казваш: този път няма да мога. За човека отсреща това е промяна, но и за теб също е промяна. И е напълно възможно първата ти реакция да бъде: леле, дали не прекалих? Това не означава автоматично, че си прекалила. Това означава, че трябва да провериш фактите. А те са: задай си въпросите. Бях ли груба? Унижих ли човека? Опитах ли се да го нараня? Или просто казах ясно какво мога и какво не мога? Ако си била ясна и уважителна, чуждото разочарование не превръща границата ти в грешка. Границата не се измерва по реакцията на другия. Това също е капан. Казваш не, другият се разочарова и веднага си мислиш: значи го казах неправилно. Не, понякога можеш да кажеш нещо по най-спокойния и уважителен начин и човекът срещу теб пак да не го хареса. Защото границата ти може да означава, че той вече няма да получава нещо, което досега е получавал. Твоето време, постоянната ти наличност, съгласието ти, вниманието ти, възможността винаги ти да отстъпваш. Разбира се, че промяната може да не му хареса. И тук има един въпрос, който според мен си струва да си зададем. Ако една връзка работи добре само когато аз нямам граници, колко добре всъщност работи тази връзка? Как изглежда една здравословна граница? За мен тя има 3 части: яснота, уважение и последователност. Яснотата не е не знам, може би, ако няма друг начин, а е днес няма да мога. С уважение. Уважението не е ти винаги правиш така. Не е, а по-скоро не искам да продължим разговора по този начин. Последователността мисля, че най-трудното, защото можеш прекрасно да кажеш: не приемам да ми говориш така. Но ако след 5 минути по-късно останеш и продължиш същия разговор по същия начин, думите постепенно губят значение. Границата става истинска, когато поведението ти я подкрепи. Не е нужно да пишеш дисертация след всяко не. Това го казвам и на себе си много често. Понякога започваме да се обясняваме.
Не мога днес, защото вчера се случи това, после имам еди какво си. И всъщност много исках и се надявам да не ми се сърдиш. И накрая, собственото ни не звучи така, сякаш чакаме другия да го одобри. Можеш да бъдеш мила и кратка. Благодаря, че ме покани. Този път няма да мога. Разбирам те, но това не е нещо, което мога да поема. Не ми е приятно да говорим по този начин. Нека да продължим, когато можем да разговаряме нормално и спокойно. Имам нужда да помисля. Ще ти отговоря утре. Последното е особено важно, защото границата не винаги е не. Понякога границата е няма да ти дам отговор веднага. Паузата е една от най-силните ни граници. Ако имаш навика автоматично да се съгласяваш, пробвай една лесна тактика. Спри да отговаряш веднага. Някой те помоли за нещо, ще погледна ангажиментите и ще ти кажа. Получаваш съобщение, което те ядосва. Не е задължително да отговаряш в следващите 30 секунди. Някой иска разрешение. Помисли си, не е нужно веднага да го вземеш. Това малко пространство между въпроса и отговора ти връща силата на избора. Защото много от нашите да не са истински решения. Те са рефлекс. И после плащаме цената на този рефлекс. Как да разбереш къде ти трябва граница? Има един въпрос, който можеш да си зададеш още днес. Къде в живота си най-често казвам няма проблем, когато всъщност има? В работата ли, в семейството, в приятелствата, във връзката, във времето си или начина, по който хората говорят с мен. С това колко достъпна си за всички. Къде? Не е нужно утре да поставиш 15 нови правила. Избери си едно място. Едно. И следващия път, когато се появи познатата ситуация, вместо автоматичния отговор, направи пауза и се попитай. Какво всъщност искам да кажа? А какво общо имат камъните всичко това? Тук искам да върна разговора към дежавю. Аз не вярвам, че един камък ще постави граница вместо теб. Нито, че ще проведе трудния разговор вместо теб. Това е твоята работа. Но вярвам много в символите, в малките физически неща, които свързваме с определено намерение и които ни връщат към него през деня. И ако трябва да свържа днешната тема с един минерал, бих избрала черния оникс. За мен той носи точно това усещане на стабилност, на събраност, да останеш в собствената си позиция, когато отсреща има напрежение. Не да станеш по-груба, а по-стабилна и можеш да превърнеш едно бижу в много личен знак. Когато усетиш, че пак ще кажеш да, само защото ти е неудобно да кажеш не, докосни го. Не като магия, а като въпрос. Това, което ще кажа сега, вярно ли е за мен? Понякога една секунда е достатъчна, за да дадеш съвсем различен отговор. Искам да направим нещо заедно. Помисли си за една ситуация от последната седмица, в която си искала да кажеш нещо, но си премълчава. Не избирай най-голямата травма в живота си, избери нещо обикновено. Някой е поискал времето ти, някой е направил някакъв коментар, някой е закъснял, някой е настоявал за нещо или пък някой е говорил по начин, който не ти е бил приятен. Имаш ли ситуация? Сега си задай 3 въпроса. Какво почувствах? Какво всъщност исках да кажа? Как бих могла да го кажа ясно, но с уважение? Например, когато плановете се променят в последния момент, ми е трудно да организирам времето си. Следващия път искам да знам по-рано. Това е граница. Няма обвинение, няма сцена, няма нужда от 20 минути обяснения. Има яснота. И нещо много важно преди да завършим. Не превръщай границите в оправдание никога да не правиш компромис. Това е
другата крайност. Здравите отношения изискват адаптация. Понякога ще правиш нещо, което не ти е удобно, защото човекът е важен за теб. Понякога ще промениш плановете си. Понякога ще дадеш повече. Понякога ще кажеш: не ми е любимото нещо, но знам колко означава за теб и ще го направя. Това не означава, че нямаш граници. Разликата е дали избираш компромиса или го правиш от страх. Страх да не се разсърдят, страх да не те напуснат, страх да не решат, че си егоист. Страх да не престанат да те харесват. Здравата граница не означава аз съм най-важна и всички трябва да се съобразяват с мен. Тя означава и аз участвам в уравнението. Ако това видео те накарало да се замислиш за поне една ситуация, в която си премълчала, искам да направиш нещо. Не си обещавай, от утре поставям граници на всички. Избери само една ситуация и следващия път направи нещо различно. Направи пауза. Кажи какво мислиш. Кажи какво можеш. Или пък кажи какво не можеш. Спокойно. Без нападение. Без да превръщаш разговора в битка. И без да се отказваш от думите си, само защото човекът отсреща не ги е харесал. А ако това видео наистина те е накарало да се замислиш, напиши ми в коментарите едно нещо. Кое ти е по-трудно? Да кажеш не или да не се чувстваш виновна след това? Наистина искам да прочета отговорите ви, защото понякога точно там разбираме, че не сме единствените, които минават през нещо. А ако познаваш човек, който постоянно поставя всички останали пред себе си, изпрати му това видео. Може би точно днес има нужда да си припомни нещо. Благодаря ти, че беше тук. И до следващото ни припомняне, където искам да продължим точно от мястото, на което спираме днес. Защото след като започнеш да поставяш граници, много често се появява един друг въпрос. Ами ако хората вече не ме харесват? Затова следващия път ще си говорим за нуждата от чуждото одобрение. Защо толкова лесно даваме на другите правото да определят колко струваме и как постепенно да си го върнем обратно. До следващото ни припомняне.